Няма да викаш. Айде, бабо. Лала, иди да го вързваме. Аз ме страхна, бабо. Дайте, Локи. Да, дай по милва кученцето. Хайде, отиваме да го вързваме. Ох, вижте, приятели, нашето голямо куче се е отвързало. Ние излезнахме отвън. А то ни изненада. Отидахме вътре, заключихме се. Обаче решихме, че ще избяга. Да, Роки! Роки! Бягай! Да. Роки! Рокси! Рокси съм! Той няма да излезе. Да ми бързо! Затвори. Върбуснах го като някакъв бик. Дайте си нещо да я подпре. Има да скакае. Добре, ай. Бабо, сега търси изход. Да. Дай сега да скъва тук да... Дали няма да избяга, после ще проверим. После ще проверим, да. Дръпнат се, бе. Ръки се! Да си да. Може да извърже па. Късмет. Той ще се намери изход. Да, бе. Да, ще се намери. То е опасно. Кой иска, че да постоим за малко, Звънко? Кой иска, че да постоим малко, Звънко? Боже, не е страх, като ще да той по линията. Бабо, като не искаш да отиваш при него, той дойде при тебе. Видя ли? Да, вярно е. Той дойде при мене да ме види. Да. Бабо търси изход. Търси, ама няма да може да намери. Вратата сега знае. Чакай да се махнем да видим. Айде да се махнем. Айде да се махнем да видим какво ще прави. Хора, ако се отвориш, пак ще снимам.